Здравейте! Днес пак съм ви подготвила един доста сложен казус. Супер израснал блонд, който ще изсветлим, след което ще се опитаме да направим така желания в последно време Old Money Blonde, който е много светла прозрачна платина. Тук ще работим 2 кръга на нанасяне, като нанасяме първо, като оставяме малко разстояние 0,5 мм до корена, след което ще повториме и сега ще ви покажа как точно ще го направим. С малко отстояние от корена нанасяме по цялата дължина. Почваме от тилната зона, тъй като знаете, че там косата е по-упорита. Гледаме да не засягаме предишния блонд, после ще изтеглиме. Хубаво да има материал. След което съм си подготвила термохартия, която ще сложа ето така за изолация. И минавам така в продължение на цялата тилна зона, нанасяйки продукта с малко разстояние от корена, тъй като корена е топла зона и тук доста бързо ще ни се получат нещата. Работя с 7 тонна пудра, с 6% оксидант в съотношение 1:2. Съответно, после ще си проверим дали имаме някъде да нанасяме. С тази термохартия всъщност дигаме малко температурата и по този начин ще изравниме лекичко температурната разлика. Така, почти сме приключили с тилната част. Нанесли сме обилно продукта. Блонда е ювелирна работа и за да можем да получим максимално добро качество, трябва да имаме равномерно разпределение на продукта и да сме сигурни, че сме го нанесли обилно навсякъде, за да получим добър фон на изсветляване. Аз лично даже сама проверявам себе си, връщам се назад, за да мога да съм сигурна, че продуктът е положен правилно. Сега ще минем и към предната част. И след това ще си направим една проверка и съответно, ако резултата ни задоволява, ще минем към нанасяне на продукта в корена с друг състав вече на пудрата. Минаваме вече към нанасянето в горната част на главата. Ето така може да си подложите термохартията, за да ви е по-лесно. Сега ще го обърна и да имаме хубаво плътно нанасяне на продукта. Ако нямате в момента термохартия, може да ползвате фолио. Също ще ви свърши същата работа. Ето така обръщам кичура, за да сме сигурни, че навсякъде продукта е положен коректно, за да получим чист фон на изсветляване и да не ни се налага после да доизсветляваме, да си създаваме главоболие. Ето виждате, внимателно, коректно, бавно, особено в стрес зоната, трябва да сме изключително много внимателни. По този етап на работа действаме нататъка. Следно ще проверим какво се случва отзад след малко, за да проследим действието на продуктите. Бързичко, на тънки кичурчета. Виждате, че процесът се случва доста бързо.
Хубаво нанасяме равномерно, не пестим материал. Внимаваме с стрес зоната, както уточнихме. Изолираме скичора и минаваме към следващото. Когато вече сме стигнали до фон на изсветляване, който ни харесва и който гоним, минаваме към нанасяне на продукта на корените, но тук ще ползвам пудра с 3% оксидант, съотношение 1:2. Разбира се, ако имате повече продукт, може да смъкнете и стария продукт, тъй като неговата агресия вече е намаляла и спокойно може да се ползва в корена. Пак така поетапно, внимателно. Проверяваме процеса, за да сме сигурни в крайния резултат. Както виждате, доста добре се изчистило платното, независимо от това колко голям беше корена. Така че се движим напред смело и продължаваме с новия разтвор. Съответно, след като нанеса, ще си приготвя смес за тониране, за която ще ви разкажа подробно. Така, тук искам да ви покажа с колко малко количество боя ще направим цвят. Тук съм сложила около 1 см 7,4, 4 см 5,11 и сантиметър червен коректор. Към него ще прибавя само оксидант, но ще ползвам 3% оксидант, тъй като искам да направя студен цвят. Това е златно правило. Когато от топъл отиваме към студен цвят, да ползваме 3% оксидант. Сега ще разбия всичко хубаво и ще го оставя да се окисли, за да видим реално цвета, който очакваме. Така, вече сме готови. Миеме клиентката, както съм ви казвала и преди, обилно с вода, много обилно, след което ще нанесем липидна маска, за да изравниме структурата и съответно да възстановим косата, да й направим едно така хубаво протезиране, след което ще пристъпим към последващото тониране. След малко ще ви покажа и реакцията на сместа, която приготвих. Виждате какъв перфектен равен фон на изсветляване имаме, тъй като по дължините има стар блонд, който косата не позволява да се изчисти. Ще направя тук едно почистване с ремувър, много леко, за 10 минути, след което тогава ще нанеса липидната маска. Ще ви кажа как точно се прави това почистване. Първа и втора стъпка в равни части, плюс дълбоко почистващ шампуан, същото количество. Разбиваме добре, нанасяме за 10 минути, да се свали всички остатъчни пигменти, за да можем да получим красив равномерен цвят. И след почистването ще ви покажа какъв цвят сме придобили, какъв фон на изсветляване. Така, направили сме си сместа с ремувъра. Аз с ръце така ми е най-удобно. Просто ще я нанеса по дължините и вече ще може да имаме равно платно, за да не ни се налага да правим предварителна неутрализация. И след малко сами ще видите как почва да чисти старите остатъци от блонд. Вижте, вече почва да се чисти платното. Изключително бързо се получават нещата. Така че имаме опция, когато косата не позволява да се чисти с блонд. Ето какво получихме след оксидиране на цвета.
Съставките са подбрани добре. 7-4, което е медно, всички знаете, ще бъде като балансьор на цвета, за да не получим прекалено син оттенък. Съответно червеното няма как да не го ползваме, когато правиме пепел. И сега почваме да тонираме, след като сме подготвили косата, постояла е с липидната маска, надолу е зачистена колкото позволява и съответно почваме нанасяне от корена. Ще изчакаме престоя и вече ще видим крайният резултат. Времето на престой измиваме с шампуан за след боя, който е кисел, хубаво. И тъй като аз не обичам плоските цветове, винаги искам да са по-интересни, съм си подготвила тук ето тази розова водичка, която е с една капка директен пигмент маджента, маска и малко вода. Ще облея косата, за да направя малко по-холограмен цвят. Ето вече готовия резултат, така наречения Old Money платинен цвят, така желан в последно време от дамите. Надявам се да ви е било полезно. Ако имате въпроси, не се притесняйте да се свържете с мен, ще отговоря на всички. Благодаря ви.